Здравейте хора! Просто да играеш игрите вече не е достатъчно за повечето геймери. Живеем във времена, в които всеки иска да бъде създател на съдържание или най-малкото да споделя любимите си моменти с приятели и познати. Какъвто и да е случаят обаче, в това видео ще ви покажа най-добрите начини да стримвате или да записвате геймплей. Този клип е направен със съдействието на Young Computers. Може да използвате код за отстъпка Androvlog за целият сайт на Young Computers. Аз самия от години се занимавам с стримване в втория ми YouTube канал и също в Twitch. Но до сега не гледах на това особено сериозно. Съвсем отскоро обаче реших да захвана малко по-сериозно стримването и в последните месеци направих сериозни подобрения на своят YouTube и Twitch канал. Това ми позволи да споделя с вас опита си да създам качествен стрим в серия от клипове, посветени на тази тема. Днес започваме с най-основните неща начините за записване и стримване на геймплей. Аз лично получавам постоянно въпроси от вас, хора, по този въпрос. И затова. Ще адресирам тези въпроси. Нека започнем с по-елементарното. Запис на геймплей. Най-лесният и качествен начин да запишете кадри от геймплей на някоя игра е чрез софтуерите ShadowPlay, ако сте с видеокарта на Nvidia, или Radeon Relief, провери го, така се произнася, ако сте с карта на AMD. ShadowPlay е част от Nvidia GeForce Experience софтуер, а Relief. Логично идва с Radeon Software. Използвам тези два софтуера всеки път, когато записвам геймплей, например, за тестване на компютърните конфигурации в клиповете, които вие толкова много харесвате, където тествам конфигурациите хора. Също тези софтуери са подходящи, когато ми трябват кадри за ревю на игри, например. В тези случаи на мен не ми е нужно нищо друго, освен чист и възможно най-качествен геймплей. Relief и Shadow Play също така могат да се използват перфектно за запис и на десктопа ви. Когато правите други неща различни от игри, например ако снимате туториал за нещо, за някаква програма, може да ги използват. Най-якото в тези два софтуера е, че първо идват вградени заедно с съответния Nvidia и Radeon софтуер, който така е иначе е препоръчително да си го изтеглите и инсталирате. Второ, те са много прости за употреба и действат безоткатно. Имате няколко прости настройки за качество и размер на файловете, които се получават. И общо заето е това. Ако искате геймплея да се използва като самостоятелно видео, има функция да добавите и веб камерата си. Така че хората да ви виждат докато коментирате геймплея. Сега, на теория тези два софтуера могат да се използват и за лайв стрим. Но аз лично не бих ви посъветвал да го правите, защото функциите им в това отношение са доста ограничени. И не на последно място, тези два софтуера са разработени от самите производители на видеокартите Nvidia и AMD, така че са направени да натоварват колкото се може по-малко работата на видеокартата и на конфигурацията ви като цяло. Ако обаче имате амбицията да създадете професионално изглеждаш лайв стрим в платформи като YouTube и Twitch. Както казах, тези два софтуера не са подходящи. Налага се да прибегнете до доста по-сложен софтуер с много по-разширени функции. Стримът ви трябва да съдържа доста повече неща, освен просто геймплея и вашата веб камера. Налага се да създадете различни сцени и да може да правите преходи между тях. Да може да Добавите така наречените overlay. Това са различни картинки, надписи, рамчици, анимации, които да разкрасят стрима ви и също така да носят допълнителна информация, която понякога е важна. Задължително е да получавате и така наречените alerts. Това са сигнали, които се виждат и на стрима, когато някой се абонира за канала ви, хост на вашия стрим или ви направи дарение или нещо друго. Изобщо трябва да мислите за стрима си като за телевизионно предаване от един човек, в който вие сте водещ, оператор, тон режисор и всичко останало едновременно. За да може да го постигнете, на първо място имате нужда от съответния софтуер. Преди доста време направих видео урок за това как да стримваме и записваме геймплей с OBS. Това е именно и софтуера, за който ще говоря днес. Има и други платени варианти, но OBS е безплатен и освен това е един от най-добрите софтуери, така че днес ще говорим за него. Трите букви означават Open Broadcast Software. Онова видео, което направих преди време, вече не е актуално, защото то отразява първата версия на софтуера. Най-общо казано, OBS преживя три мащабни еволюции. Първото от които е OBS Classic, тази за която направих туториал преди време. Тази програма все още може да бъде свалена от официалния сайт, но не поддържа много от съвременните функции, за които ще говоря, така че не ви я препоръчвам за момента. Втората еволюция, която аз лично ползвах в течение на доста време, е OBS Studio. Тази версия е много по-модерна. Има така нареченият Studio Mode, в който ви позволява да виждате два екрана, един показва текущата сцена, а другият селектираната от два сцена, която може да я редактирате във всеки един момент. Хубавото е, че така в реално време можете да си редактирате сцените, като ги виждате как изглеждат, без зрителите ви да ги виждат. Много важно, OBS Studio поддържа по подразбиране браузър източници, докато при класика това става чрез сваляне и инсталиране на допълнителни плагини. И като стана дума, браузър източниците са необходимост за всеки стрим, защото именно те ви дават така наречените алърти, за които говорих. Също така, чрез тях може да си слагате графики за дарителски цели, за последно абонирал се потребител, за топ дарител и всякакви такива неща. Този вид браузър източници се добиват чрез линкове от различни веб сайтове, в които се логвате, като може би най-популярния е Streamlabs. Когато се логнете в Streamlabs с вашия Twitch или YouTube канал, той започва да следи всички събития, които се случват в стрима ви и тази информация може да бъде използвана като браузър източник, като алърт в самия ви стрим. Именно колаборацията между Streamlabs и OBS доведе до последната еволюция на OBS, а именно софтуера Streamlabs OBS. Това е страхотна програма, която най-сетне ми позволи без големи усилия да постигна професионално изглеждащ стрим. Тя съчетава всички функции на Streamlabs, инкорпорирани в самото приложение на OBS. Още щом стартирате програмата, вие трябва първо да се огнете в Streamlabs. Най-голямото предимство е наличието на готови и супер яко изглеждащи безплатни Теми за оверлей на вашия стрим. След като си ги свалите, можете лесно да модифицирате отделните елементи, така че да пасат на вашите нужди. Така, например, аз най-степен започнах да имам супер яко изглеждаш анимиран при това оверлей на стрима. Той оригинално беше предназначен за играта League of Legends, но чрез копиране на сцената и премахване на някои елементите и модифициране на други. Аз лесно успях да си направя. Останалите сцени така, че да са в един и същ стил с първата. Най-якото е, че освен различните рамчици, целият пакет идва и със съответните Streamlabs алерти и всички други необходими функции, които вече съвсем лесно може просто да включите или изключите, в зависимост от това какво точно искате. Имайте преди, че някои потребители ми се оплакаха как стрима им вървял перфектно, докато са били на OBS Studio, а след като съм преминали на Streamlabs OBS, се е появил лак. Честно казано, нямам точна представа дали едната програма е по някакъв начин по-тежка и натоварва повече от другата. Но логичната причина за преминаване към Streamlabs OBS са именно лесната възможност за ползване на готови, често пъти анимирани, оверлей теми. Трябва да имате предвид обаче, че всеки един нов елемент, който добавяте на екрана си, Особено пък ако е някой от тези готини анимирани неща, води до по-трудно рендърване на стрима и съответно до повишаване на натоварването на процесора. Ето тук долу може да наблюдавате моментната натовареност на процесора. Това е така както на OBS Studio, така и на Streamlabs OBS. По този начин може да наблюдавате чрез включване и изключване на отделни елементи колко точно се натоварва процесора ви. И така хора, това беше моето ориентировачно видео по въпроса как да стримваме и записваме геймплей. Ако имате още въпроси по темата, не се колебайте, ами ги напишете в коментарите и аз мога да направя ново видео от поредицата, което да засегне съответният въпрос. Наистина има още доста какво да се каже и покаже по темата. И така, това беше всичко от мен за сега. Надявам се клипът е да ви е харесал и да е бил полезен за вас. Ако е така, не забравяйте да ударите един палец нагоре. Ще се видим отново скоро хора. Чао!